Когато търсиш перфектния подарък, винаги избираш подаръчния ваучер за Тракиец – бутиков комплекс за релакс и езда. Защо всъщност подаръчният ваучер на комплекс Тракиец е най-добрата идея за подарък на любимия човек? Подаряваш не вещ, а преживяване, което се превръща в красив спомен. Универсален подарък за всеки повод, пол, възраст и вкус. Ваучерът се изготвя според предпочитанията на получателя и може да включва доза адреналин или запознаване с красивия свят на конете и урок по езда. Пълен релакс на тялото и ума или богат избор от масажи, вълшебни мигове споделени с любимия човек или разходка с велосипед, стрелба с лък, романтичен пикник. Цялата тази магия се случва сред бутиковата обстановка на комплекс Тракиец, допълнена от басейн, джакузи, финландска и инфрачервена сауна, парна баня, загряващи лежанки, фитнес и вкусна храна, която е задължителен елемент от всеки празник и изненада. Подаръчният ваучер на комплекс Тракиец – нещо повече от подарък.